по традиция всяка година мием паметника на Съединение в преди 6 септември. Днес ще използваме 15 литра шампуан с аромат на жасмин, 1 тон вода за изплакване на паметника след измиването му. Има около 10 жени ръчен труд. Използваме също механизирана техника за помитане около паметника. В деня на съединението ще имаме техника и дежурство, които ще мият маршрута, ще метят и мият машинно маршрута, който ще е за маратона за съединението. И се надявам да стане един добър празник. Чистим и него всяка година. Града на Пловдив, съединението 133 години. Чистим и него, мием и него всяка година, чакаме да го чистим. Какъв ден е за вас 6 септември? Трябва ли българите да сме обединени и защо? Абсолютно. Трябва да сме обединени. 6 септември, празника на Пловдив. Мисля, че е страхотно хората да се събират и да празнуват празника. Ако не е обединена една страна, има ли смисъл да се борим срещу нещо, ако не сме заедно? Защо трябва българите да сме обединени? Трябва ли според вас и защо? Трябва, разбира се, че трябва. Завинаги е трябвало да сме обединени. Въпросът е във времето. Времена живеем. И според мен точно в тези времена се чувства най-вече момент на разединение. И предполагам, това е въпросът и това е отговора. И въпрос и отговор.